нормално. Цял живот те лага. Те тебе те лъжат. Пари ще изкараме с телове. Мани, какво приказва Ева си, къде ще пари? Каса те лъжате, къде ги намираш тия буклуци, бе? Закъсали са тия са така са се научили да търгуват тия, само те те лага. Златни пръстени купувай буклуци, какво ли не. Буклук с буклуци ти най-големия. Пари ще изкараме. Това ще удържам там тръба. Както не ставаш. Трябваше да дойде ясно с тебе. Яката. Цял живот те лъжат, пусто да остане само. Само мани да го едем тук и плачи го. Плачи го, мани го тук. Казах, че отнесе го на него се го. Иска да го доси по улицата. Мади го! Мади го! Как си 50 лева, сега дали струва и 100 лева? За да ме кара пада текла пари, от какво ще живея сега? Пари да те попадат, като видиш пари, гледаш да ги накараш в земята. Да ти пуста колата от стария къл, не база от тази глава. Загубена и загубена. Дай ги навръчо. Аз ако ми трябваш, ти Не си разачка сам навръчо, къде понесло не си навръчо, направи ми дай. Направи се системът направо. Всички си играят гюбека, чай е такова чиво трезач. И почва... И значи за да върши работа и те отишъл търгови да прави. Той си... Сега какво си вършиш работа, като ми взе парите и ги накара в земята? Върви го махни това, споделяваш си го, какво ли махни го долу, куп, не искам го тук. Казва ти, че го да иска да умахнеш това тук. Изпреди на Нина. Пусна ти остана злата търговица. Майка превърте, такова да направи изпреди на Нина. Защо се върши работа, защото да си? Така, Боже, така изпреди на Нина. Към щилки главата отнесе. Вика и да прави. Юрчици, Това търговец. И аз така можа да ме излъже, пак да ме излъже толкова шак. Това никога. Не се срамни ти са. Живота ми съсипа този живник. Дай работичка, мътичка, то